създадения от света на съдищата. Всичко е обединено от контрастното усещане. Аплодисменти за дизайнерското предложение на Габриела Михова. Израз на непредсказуемостта, енергичността и свободата да действаш без колебание. Аплодисменти за дизайнерското предложение на Ния Йорданова. Мускул на тъкан, изкуствени обеми, телесна деформация, визията аларм. Аплодисменти за дизайнерското предложение на Силвия Николова. На принципа на Upscale тренда, устойчиво решение, което дава нож за иновативното дизайнерско предложение на Ива Георгиева. За дърводобив. Основният детайл, който използва, са пръстените на дърветата, които показват както живота, така и смъртта. И за иновативното дизайнерско предложение на Ивайла Генова. Аплодисменти за иновативното дизайнерско предложение на Марио Йонев. И още веднъж, моля ви, силно аплодирайте всички тези талантливи млади дизайнери и студенти.